продължаваме със следващата тема днес. Както казахме по-рано в предаването, още в началото, ООН, Световната здравна организация, днес отбелязват Световния ден за психично здраве. Отново ще се обърнем към статистиката. Според данни на Световната здравна организация, над 450 милиона души по света имат психични разстройства. Голяма част от българите също са засегнати от този проблем, като най-често въобще и не предполагат самите те за това. Статистиката показва, че у нас по-често боледуват жените, освен това те по-често се обръщат за професионална помощ, отколкото мъжете. По възрастови групи най-висок риск от заболяване от тежка депресия е възрастовата група между 20 и 34 години. За съжаление, все по-рядко хората с подобни проблеми, както казахме, се обръщат за помощ към лекарите по една или друга причина. Кои са основните причини за появата на тези разстройства? И кои са първите симптоми, които биха могли да издадат по някакъв начин наличието на такъв проблем? Това ще научим в следващите минути. За мен е удоволствие да приветствам в студиото психологът Ирена Николова. Добро утро, госпожо Николова. Добро утро. Психичното здраве е изключително важно за общото здравословно състояние, да кажем, на всеки един индивид. Но обръщаме ли достатъчно внимание на нашето психично състояние? Говорим и за, дори за физическото здраве, защото нали, много често хората казват, всичко идва от психиката на хората, дори и физическите заболявания. Българинът не обръща достатъчно внимание и въобще грижа за психичното си здраве, като в него, нали, не се включва единствено психиката. Това е цялостен процес. Така че има много неща, които трябва да се свършат по въпроса в нашата страна, от гледна точка на правителството, от гледна точка на индивидите, въобще обществото и учрежденията. Всъщност статистиката показва, че по-често жените страдат от психични разстройства. Вярно ли е това като... Ако трябва да гледаме статистиката, е вярно, но по-скоро жените може го изразяват повече и, както казахте по-рано, търсят повече помощ. При мъжете е малко спорен въпрос, защото при тях важи максимата, че ако си истински мъж, ти не изпитваш емоции, не трябва да плачеш, а камо ли да си ги признаваш и да търсиш подкрепа. Тоест, това е нещо като срам всъщност, да признаят, че имат такъв проблем. Да, това е срам, дискомфорт, неудобство в лицето на обществото, на собственото семейство и най-вече пред собствената си личност. Казахте мерки от страна на държавата. Какви трябва да бъдат тези мерки? Ами, както всички знаем, всичко е обвързано с политика, така че политическата част от обществото би трябвало до такава степен да се погрижи за него, че да се стигне до ранга, това нещо да се превърне в приоритет за нашето общество. Психическото здраве, защото от него тръгва всичко и е обвързано с семейството, с работата, въобще с целия апарат на обществото. Кои са най-често срещаните психични разстройства и на какво се дължат те? Да обясним. Да, най-често срещани, значи депресия, фобии. Има също други видове разстройства, които са, примерно, шизофрения, биполярни разстройства. Те са, да кажем, тежки, не са толкова често срещани, но въпреки това хората, които са засегнати от тях, не са малко. Хранително разстройство също, нарцистичните разстройства. Хранителното разстройство също влиза към тях? Да. Каква, добре, кое е най-често срещаното специално за България като разстройство? По-скоро депресивни хранителни разстройства. Добре, какво е общото всъщност между храната и депресията, да речем? Това е много интересно всъщност да го обясните. Най-простичко обяснено е това, че чрез храната човек той полага в себе си, т.е. може да запълни празнина, дори чисто метафорично обяснено. Чрез нея може да се успокоява, може да насилва себе си, т.е. причинява се автоагресия. Може също да си мислим, че по този начин запълваме дадена празнина, че се успокояваме, че храната ще ни подейства по някакъв начин, т.е. че тя може да бъде нашия терапевт. Ето за шоколада, нали? Хормона на щастието, както казват хората. Добре, какви могат да бъдат най-честите причини за така едно депресивно състояние? Казахме, депресията най-широко разпространена в България. Най-честите причини това са травми в детството.
Едната от тях, но за мен това, което е най-големия проблем, което виждам при хората, които идват на терапия и тези, които срещам, е, че се проявява една немърливост и една неадекватност към собственото си психично здраве. Тоест, ако нещата в началото са били по-скоро безобидни или са можели да се хванат на време и да бъдат обгрижени, това не се е случило и с времето просто са се задълбочили и са се усложнили. Тоест отново стигаме до момента, че хората, специално в България, не обръщат достатъчно внимание на психичното здраве. Невежество като цяло съществува в нашето общество на всички нива, свързани с психологичното здраве и във всички възрасти. Добре, какви са първите симптоми, които може би биха могли да издадат наличието на такъв проблем? Със сигурност може би има хора, които имат такъв проблем, обаче самите те може би не го осъзнават. Да. Различни са симптомите. Като цяло се проявяват, може да се проявят в храненето, в смущения в съня, в натрапчеви мисли, в това човек да не може да се изпълнява достатъчно добре, примерно, професионалните отговорности, грижа за семейството, грижа за самия себе си, започва да изглежда зле, да има натрапчеви мисли, да се държи зле или, примерно, да изпитва апатия, да се затвори в себе си, да не желая повече да изпълнява неща, които са му доставяли удоволствие. Агресията? Да, е тук? Да, агресията, тя е на всички нива. И доста така силно проявена напоследък в обществото ни. Нали, била вербална или физическа. Или също голям проблем е автоагресията. Защото много често не я забелязваме. Забелязваме повече, когато е насочена навън. Но когато човек не смее да е насочен навън, я насочва към себе си. Тоест наказваме самите себе да, си? Да. По какъв начин може да стане това? Също казахте с храна. Да, може да стане с храната, може да стане с това, че примерно не развиваме потенциала си, самосаботираме се, правим действия, които по принцип не бихме правили, т.е. да вървим градивно и по позитивен начин, а по-скоро надолу и наобратно. Много неприятно. Всякакви форми си измисля човека, за да направи това нещо. Да. Отново, може би да разделим мъжете и жените, към кои групи психични разстройства са по-податливи жените и към кои мъжете. Може да направи някакво такова разграничение? Като цяло, жените са по-настроени към хранителните разстройства, тревожността при тях е по-висока, но за мен не е толкова важен отговор на този въпрос, защото психиката като цяло тя няма пол. Нали, по външните белези се различават мъже и жената. Естествено, има си характеристики, които са по-скоро мъжки, които са по-скоро женски и разстройствата са засилени по-скоро при едните или при другите в различните типове. Но по-важното е, че всички сме хора. И всеки има право на това да се чувства добре, на това да получи достатъчна грижа за психичното си здраве, за благоденствие, за разкриването и развитието си на собствения потенциал, без значение дали сме мъже и жени, без значение дали сме деца или възрастни. Казахте тревожността, тя също е доста разпространена. Какво можем да кажем за нея? Можем да кажем, че понякога си мислим, че това е просто една обикновена тревожност или обикновен стрес, но при повечето хора това се превръща в хронично заболяване. Без те да се дадат сметка за това, мислейки се, че ще премине по някакъв начин, че е достатъчно съвсем мъничко да се погрижат за себе си, но проблемите могат да се задълбочат. Тоест много от хората дори не осъзнават състоянието, в което са, не желаят да го погледнат по един по-обективен начин. Без естествено да се твърди, че терапевта е Бог или че той има всичките отговори и всичките разрешения. Защото по-голямата част от работата в психотерапията се случва извън кабинета. Добре, а всъщност какво представлява самата тревожност? Може би тревожат се без причина? Или отдават прекалено много се тревожат за проблемите, вглобяват ли се? Значи има всякакви варианти. Колкото хора има, толкова варианти има. Може да бъде базирана на реални неща, неща, които са факти. Може да бъде тип тревожност, която е просто се вглобява човек в нея, без да е истинска, започва да се натрапва определени неща, над които няма контрол. Тоест не може да контролира нито мислите си, нито емоциите, нито чувствата, нито поведението си.
По всякакви начини може да се изрази. Може да е, примерно, изпотяване на ръцете, на трапчевите мисли, тъпчене, правене на различни дейности, които по принцип човек не иска да прави. Може да е чрез пушене, разстройване на съня. Тоест, много са тънки моментите между едното и другото. Между едни диагнози и други, между това дали са диагнози, дали са просто състояния, дали се появяват в определени периоди или са през цялото време. Но тези заболявания, в крайна сметка, могат да бъдат опасни. Да, могат да бъдат опасни. Най-вече за самия човек в един момент се превръщат за опасни за неговото семейство, за партньора, отношенията на работа и въобще може да се стигне до там обществото да бъде застрашено, защото когато човек не се чувства добре и започва да избива това нещо навън по дадени начини, той нанася психически поражения и на останалите. И може да стане дори системно. Тоест това, което се събира, го излива и да, върху другите хора. Да, става системно, става верижна реакция и се насажда един негативизъм и едно невежество за грижата за себе си. Но ето, че пък много депресиите водят и до самоубийства. Да. И такива случаи да. Сме виждали, за съжаление. Особено в най-развитите страни. Да, това да. Ще я да попитам. В България ясно обаче в световен мащаб как стоят нещата. Имате ли така информация, наблюдения? В Европейския съюз нивото е изключително високо, особено в страните, които са икономически водещи. Защото там качеството на живот от материална гледна точка може да е добро, но цената, която плащат жителите за това, е доста висока на различни нива. И самото изискване от капитализма може да доведе до пагубни последствия, включително нарушаване на връзките с околните, защото се губи тази връзка, нали, дори с семействата. Известно е за нашия народ какви са отношенията между западняците, нали, чисто семейни. Аз също съм го видяла това нещо лично, защото завърших психология в Франция и в Бразилия. Така че нещата там далеч не са по-розови и съществуват доста учреждения за психично здраве, но тяхното качество не е толкова добро, колкото ние си мислим. А там политиката, каква е, то казахме тук... Политиката е фактор, който трябва наистина да се променят нещата към по-добро. Да. Ето Франция, в една братан, Бразилия е много интересно също. Страдат ли и там от такива психични разстройства много? Разбира се, страдат и също разновидностите на даден вид разстройства или поведения трябва да бъдат вместени в контекста им, както всичко в живота, защото те действат в определен контекст и са породени от него. Така че, може би, много голяма част от бразилците, ако са в български контекст, ще бъдат класифицирани в определен вид състояние и разстройства, да кажем, което пък за там си е нормално, т.е. те пребивават в друг контекст. А във Франция има изключително високи нива на депресия и самоубийства. Това е държавата в Европейския съюз, където се консумират най-много антидепресанти. И така. Помагат ли тези антидепресанти? Изобщо какво може да бъде едно лечение на такъв проблем? Депресия, тревожност? Да. Нали, оставаме на страна вече тежките заболявания, да, за които казахме. Да. Като цяло има две мнения по въпроса. Едното е, че медикаментите вредят, че към тях може да станеш зависим и не са добра опция, че е по-добре човек да се справи с други методи, било то алтернативни или само психотерапия без медикаменти. Другото е, че в някои случаи те са необходими, за да може човека да се погрижи за себе си, да достигне до такова състояние, че да може да се работи с него в психотерапията. Тоест някои клиенти и пациенти, нали, вече в психиатрия е задължително, защото психиатъра е лекар. Той може да ги предписва. Така че зависи от човека, който лекува и от човека, който е лекуван. Важно ли на какъв етап ще се обърнат за помощ? Тоест, дали вече са в напреднала фаза? По-трудно ли става лечение? Да, разбира се, много е важен този етап. Зависи колко се е задълбочил и разпространил проблема. Но като цяло вече живеем в... Това не трябва да се подценява. Но вече живеем в време, в което за хората, които вярват и са насочени в това, е много важна и така значима силата на мисълта. Така че много неща може да се случат свише, много неща могат да се случат чрез слагане на юзди на собствения ни ум и воля.
и естествено обгрижване от различните учреждения, от които би трябвало да получим подкрепа. Тоест, нещата не са само на психотерапия, не са и само на лични усилия. Те са комплексни. Както казахте по-рано, грижата за физическата, за физическото състояние, тази активност, храната, която въобще не е за подценяване, защото тя може да ни разболява и да ни оправи. Много са нещата. Факторите са много. Да. Всъщност, сега пак ще се обърнем към статистиката. 3,3% в България за употреби с вещества. Това също е като вид психично разстройство и такова състояние. За това какво можем да кажем? Много хора злоупотребяват с алкохол, с наркотици, да. За съжаление, все по-млади хора. Да. Значи в края на миналия век имаше тези епидемични вълни, примерно от хероин, които съсипаха доста голяма част от потенциала на населението. След това се разпространиха други видове. В началото беше така много по-рядко. Т.е. знаеха се групите от хора, които ги употребяват. В един момент това нещо стана едва ли не масово. Просто се излиза, взимат се синтетични дроги, нали, трева и алкохола. Това нещо пак се дължи на невежество, на липса на превенция, която е тръгнала отпреди. Не е достатъчно диалог за това в обществото, не е информираност на родителите, не е достатъчно застъпено в училищата и въобще в обществото ни. Или нещата, които се правят, в много случаи те са нечути, недокоснати и не слушани. Тоест не е достатъчно присъстващо това, което се прави в обществото, за да могат тези млади хора да са обгрижени и тази им потребност да бъде пренасочена към други неща. Чисто естествено. Защото това не е естествено. Тоест те чрез наркотиците, чрез алкохола, какво търсят всъщност? Да избягат от реалността? Да, да, това е бягство от себе си, бягство от заобикалящата реалност, от семейния свят, от връзниците, от чувство за малоценност. От чувство на близост, от чувство на разбиране. Тоест, всеки посяга поради различни причини. Не може да се генерализира, нали, също причините за даден вид разстройство. Те подлежат на катализиране, подлежат на терапия, в която се разбира точно откъде идва проблема. И то след време. Така че общо взето са неразбиране, не свързано с себе си, не свързано с околните. И липса на познание на себе си и на желание за това. На желанието, да. Това е важен момент. Добре, като дойдат при вас хора с такива проблеми, какво ги съветват най-общо? Какви съвети им дават? Като цяло има така един мит в обществото, че психолозите, нали, или психотерапевти, че те съветват. И много от хората си представят, примерно идват с тая, нали, наивна представа, малко като от приказките, нали, че ние сме добрите феи или някакви там други митични същества. Когато идват при нас, ние сме с една турба, нали, с съвети, с решения или хапче, като от Алиса, Страната на чудесата или Матрицата. И влизат при нас в кабинета, даваме съвета или хапчето, проблема се оправя и ако не се оправи примерно до 3 пъти или до 1 месец, че ние, нали, не ставаме и така нататък. Тоест, в кабинета се получава и се работи за израстване, за това човека да стане самостоятелен, да стане зрял и да не чака някой да го прави, а той да започне да познава повече себе си, да разбира собствените си емоции, откъде са заредени собствените си потребности, да започне да ги уважава, т.е. той да намери собствените си граници в психичния си свят и във външния свят, взаимодействията с другия. Това ни описва много. Тук в България, нали, казваме си, се чакаме някой друг да ни оправи. Нали, ето хапчето с съвета и айде, вече сме точно готови. Така, да. И когато не стане това, започваме. Да. Съжаление, по-задълбочени са нещата. Една друга тема, всъщност днес четахме новина за това, че половината училища в страната са без психолози. А психолозите са един от инструментите на държавата всъщност да се борят срещу агресията в училище. Тази агресия, която е също един много сериозен проблем през последните години. Вашето мнение като специалист в тази сфера, наистина трябва ли и толкова са важни психолозите в случая, за да работят с децата, за да се преодолее тази агресия?
Противно на това, което обществото мисли, че психолозите са някакви измислени фигури, че те самите са луди, че за нищо не стават и така нататък, защото има изключително много така стигма и въобще дискриминация към този вид професионалисти и социална грижа. Психолозите са въобще всички хора, които се занимават с терапия, с това душевното, психично здраве е благоденствието на нашия народ, на нашите близки и нашето собствено да бъде в добра форма, за да може да има едно по-високо качество на живот. Да, те са изключително важни, защото от психичното ни здраве зависи всичко останало. Така че да няма психолози в училищата, бих казала, че е пагубно. Тук е въпросът, че дори да ги има, тяхната позиция е, бих казала така, изпаднала в целия училищен апарат, защото за да се отиде едва ли не при психолога, ти трябва да бъдеш пратен от на учителката, педагогически съвет, т.е. трябва да си проблемен, да си агресивен и тогава да отидеш там. Децата не смеят да ходят там и го смятат като някакво провинение, ако бъдат пратени. Да, т.е. няма как да има превенция в случая, след като вече има проява на агресия, чак тогава. Да. И като цяло не мисля, че в училищата едно дете ще се чувства най-комфортно. Там, където му е средата и където е половината ден и в психичен си свят, може би и другата половина, да потърси тази помощ. Сякаш децата биха искали да това да се случва настрани. Защото за тях е достатъчно деликатно, достатъчно дискомфортно и срамно. И тук е момента това нещо да бъде присъстващо в обществото ни на много други места, където децата да знаят, че могат да се обърнат без притеснение и че няма да бъде свързано с останалия ми свят. Много важен момент също. Кои са основните проблеми на работещите в сферата на психичното здраве към момента? Кои са основните трудности, с които се сблъскат? Ами, току-що казахме едната от трудностите. Да, че има дискриминация, че обществото е доста невежо по въпроса. От много хора се чува, какво да ходя на психолог, аз мога да се оправям сам. Ще ходя там някой да ми казва как да си живея живота, ще трябва и да му плащам. Ама какви били, нали, тези цени? Така че един от основните проблеми е това, че труда и самата функция и позиция на психолозите и психотерапевтите бива подценявана и не бива до толкова познавана и на всичко отгоре бива критикувана. Така че това е в ущърб и на двете страни. И в последствие на обществото бих казала също, че много колеги страдат от даден вид прегаряне, защото не е толкова лесно да работиш всеки ден, някои хора и по цял ден с много разстройства или само с такива състояния. Това са страданията на човешкото същество, където ги виждаш в много голяма форма и продължително. Така че трябва и при психолозите да се следи психичното здраве, защото те са едни от най-рисковите групи, където може да прегорят. Да, попивайки толкова много информация за проблемите на другите хора. Да, изобщо. И другото нещо, което е, че има така дискриминация. Хората си мислят, че психолозите са от злато или от желязо. Както, нали, примерно, че лекарите, те никога няма да се разболеят, че психолога е идеален, едва ли не светец, той ще се възнесе по някакъв начин, че е над всички. Така че проблематиката с психичното здраве е много комплексна и не е само днес деня на психичното здраве, 10 октомври, това трябва да бъде всеки ден и да се възпитава в ранна детска възраст и да бъде давано като пример от родителите. Така, наистина, дано нещата да тръгнат към по-добро. Аз ви благодаря за това гостуване. Желая ви успешна работа, да не успеете да помогнете на повече хора, да не повече хора наистина осъзнават тези проблеми и да се обръщат наистина за помощ към психолозите. И да не бъдат психолозите дискриминирани, както казвате. Да, исках само да откажа едно последно изречение, че всъщност терапията е дар,
И ако повече хора ходят на терапия, за да се грижат сами за личното си психично здраве, проблемите в обществото ще намалеят значително и ако преди е имало повече терапия, може и войни да бъдат избегнати.